Здравейте, шампиони на пътя, архитекти на логистиката и визионери в бизнеса! Замисляли ли сте се някога какво е онова невидимо гориво, което движи не само вашите камиони и компании, но и самите вас? Това е ентусиазмът, чистата, неподправена енергия, която превръща предизвикателствата в възможности и мечтите в реалност. Ентусиазмът е твоята лична радиовълна, по която излъчваш собствената си същност към света. Той е не просто емоция, а мощна вибрация, която определя как те възприемат околните и как ти самия възприемаш живота. Представи си го като невидима аура, която те обгръща. Тази енергия трябва да е чиста и искрена, като на дете, което открива света за първи път. Тя не може да бъде фалшива или изкуствена, защото хората усещат истинността. Твоята автентичност е ключът към свързването с другите. Истинският ентусиазъм е безграничен. Той е като неизчерпаем източник на позитивна енергия. Той не само те зарежда, но и прелива, заразявайки всички около теб. Това е дар, който даваш на света всеки ден. За шофьорите това означава да посрещат всеки нов маршрут с позитивна нагласа, независимо от предизвикателствата. За логистиците да подхождат към всеки сложен казус с вяра в решението. За предприемачите да вдъхновяват екипите си с непоколебима визия. Твоят ентусиазъм може да промени изцяло живота ти, превръщайки го в пример за света. Той доказва, че няма невъзможни и недостижими неща, стига да си ги представиш ясно. С упоритост и сила всяка цел става постижима. Помисли за най-големите си успехи. Не бяха ли те предшествани от силно желание и пламенна вяра? Тази вътрешна искра е горивото, което те тласка напред, дори когато пътят е труден. Тя е твоята вътрешна сила. Ентусиазмът ти дава смелостта да поемаш рискове и да излизаш от зоната си на комфорт. Той те кара да виждаш възможности там, където другите виждат пречки. Това е магията на позитивното мислене в действие. За шофьорите това е силата да преодолеят умората и да доставят товара на време с усмивка. За логистичните екипи това е иновативният подход, който оптимизира процесите и намалява разходите. За предприемачите това е вярата в новия проект, който ще преобрази индустрията. Ентусиазмът не е вродено качество, а умение, което се култивира и развива. Той е като мускул. Колкото повече го тренирате, толкова по-силен става. Започни днес да го изграждаш съзнателно. Първата стъпка е да осъзнаеш силата на мислите си. Позитивното мислене е основата, върху която се гради истинският ентусиазъм. Избирай да виждаш доброто във всяка ситуация, дори и в най-предизвикателна. Обгради се с хора, които те вдъхновяват и те зареждат с енергия. Избягвай негативните влияния, които изсмукват жизнеността ти. Твоята среда играе огромна роля за поддържането на високи вибрации. Практикувай благодарност всеки ден. Когато цениш това, което имаш, отваряш вратата за още повече позитивни преживявания. Благодарността е мощен катализатор за ентусиазма. За шофьорите това може да е сутрешен ритуал на позитивни утвърждения преди потегляне. За логистиците това е създаването на екипна култура, която празнува малките победи. За предприемачите това е постоянното търсене на нови знания и вдъхновения. В динамичния свят на транспорта и логистиката ентусиазмът е не просто предимство, а необходимост. Той е горивото, което поддържа колелата да се въртят и веригите за доставки да функционират безпроблемно. Без него рутината бързо се превръща в тежест. За шофьорите ентусиазмът е щит срещу умората и монотонността на дългия път. Той ти помага да поддържаш фокус, да бъдеш внимателен и да осигуриш безопасността на товара и на всички участници в движението. Усмивката, с която предаваш пратката, оставя трайно впечатление. Представи си шофьор, който посреща всеки клиент с искрен ентусиазъм. Това не само подобрява преживяването на клиента, но и изгражда репутацията на компанията. Ти си лицето на бизнеса на пътя. За логистиците ентусиазмът е ключът към ефективността и иновациите. Той ви дава енергията да анализирате сложни данни, да оптимизирате маршрути и да намирате креативни решения на неочаквани проблеми. Вашата страст към детайлите движи целия процес. Екип от логистици, работещи с ентусиазъм, може да превърне всяко предизвикателство в успешен проект. Те са проактивни, адаптивни и винаги търсят начини да подобрят процесите. Това е духът, който отличава лидерите. За предприемачите и транспортните фирми ентусиазмът е сърцето на вашата визия и култура. Той вдъхновява вашите служители,
привлича клиенти и ви помага да преодолявате пазарните турбуленции. Вашата страст е заразителна. Лидер, който излъчва ентусиазъм, създава работна среда, в която всеки се чувства ценен и мотивиран. Това води до по-висока производителност, по-добро обслужване и устойчив растеж. Ентусиазмът е най-добрата инвестиция. Запомни, че при всеки контакт с даден човек ти му продаваш частица от себе си. Тази частица е твоята енергия, твоето отношение, твоят ентусиазъм. Тя определя как ще бъдеш възприет и каква връзка ще изградиш. Когато шофьорът доставя стока с усмивка и позитивна нагласа, той не просто изпълнява задача, той изгражда доверие и лоялност към компанията. Това е добавена стойност, която не може да се измери само в пари. Когато логистиката обяснява сложен процес с яснота и ентусиазъм, той не само информира, той вдъхва увереност и професионализъм. Това е комуникация, която изгражда дългосрочни партньорства. Когато предприемачът представя нова идея с пламенна вяра, той не просто говори, той запалва искрата на вдъхновението в екипа си и в потенциалните си партньори. Това е лидерство, което движи напред. Твоят ентусиазъм е най-мощният маркетингов инструмент. Той говори по-силно от всяка реклама и оставя по-трайно впечатление от всяка презентация. Той е твоята уникална търговска марка. Ентусиазмът е пряко свързан с твоето личностно развитие и благополучие. Когато си ентусиазиран, ти си по-отворен към нови идеи, по-устойчив на стрес и по-способен да се адаптираш към промените. Той е катализатор за растеж. Той ти помага да поддържаш баланс между работа и личен живот, да ти дава енергия да се наслаждаваш на всеки аспект от съществуването. Ентусиазмът е източник на жизненост и радост. За шофьорите това означава да намират радост в пътуването, да ценят свободата на пътя и да се връщат до дома заредени. За логистиците това е удовлетворението от добре свършената работа и възможността за непрекъснато учене. За предприемачите това е страстта да създават и да оставят своя отпечатък. Инвестирай в твоя ентусиазъм, защото той е инвестиция в теб самият. Той ще ти донесе не само професионални успехи, но и по-богат, по-пълноценен и по-щастлив живот. Това е пътят към истинското удовлетворение. Мисли позитивно, пълноценно и енергично и остави ентусиазмът ти да бъде твоят пътеводител в живота. Той ще ти показва правилната посока, ще ти дава сили да продължаваш и ще осветява пътя ти към успеха. Довери му се. Той е компасът, който те води през бурите и ти помага да откриваш нови хоризонти. С ентусиазъм всяко препятствие се превръща в стъпало към върха. Всяка трудност е урок, който те прави по-силен. Не позволявай на рутината или на негативните мисли да притъпят твоята искра. Отхранвай я всеки ден с нови цели, вдъхновяващи идеи и позитивни действия. Твоята енергия е безценна. Ти си архитекта на собствената си съдба, а ентусиазмът е най-мощният инструмент в твоя арсенал. Използвай го мъдро, използвай го смело, използвай го, за да промениш света около себе си. Сега е моментът да запалите своя ентусиазъм и да го оставите да свети ярко. Нека той бъде твоята визитна картичка, твоето конкурентно предимство и твоят най-верен съюзник. Помни, че ти си способен на велики неща. Харесайте това видео, ако усетихте силата на ентусиазма. Споделете го с колеги, приятели и всеки, който има нужда от доза вдъхновение. И най-важното, последвайте ни, за да продължаваме заедно да изграждаме един по-енергичен и успешен свят. Нека твоят ентусиазъм бъде безграничен.